os dedos. Там нужна.
Yeah.
Христево Голгота. Истинские обиды.
Oblivni na kraju.
Твой крест, Иисусе, ты моя радость.
Христе, Сине Божий, събрани сме Твоето свято име, вярваме, че Ти си тук с Твоя дух и Ти си на всяко друго място, където двама и трима са събрани в Твоето име. Да, Господи. И затова ни дай, Господи, Твоята любов в сърцата ни към всички наши брати и сестри, където се събират в Твоето свято име. Дошли сме, Господи, да кажем своите болки, нужди. Ние Ти търсиме наистина понякога само заради хляба и рибата, но сега сме дошли да чуеме и Твоето Слово, да усетиме Твоето присъствие, да получим помазанието на Святия Дух, да бъдем утешени, насърчени, изобличени, изцерени и спасени. Амин. Вярваме, Господи, че с Твоя помощ се стараеме и ще успееме да опазим вярата до край, за да бъдем заедно с Твоите свети, да, с Теб, там, в Небесното царство, където няма болка, няма сълзи, няма плач, няма неправда, а има радост и има блаженство.
Амин. Помогни ни да стоим верни до край. Да, Господи. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Амин. Така, може да седнете. За Теб се молихме. Да, добре. Излетя един двуплошник самолет. Двуплошник самолет. А, самолет. Продължаваме с последната глава, 16-та. Тя е поздравления, но и нея трябва да я минеме, както всички останали. Препоръчвам ви Пипа, наша сестра, дяконица при църквата в Кенхрея. Приемете я в Господа, както прилича на свети, и помогнете в каквото ще има нужда от вас, защото тя беше помощница на мнозина и на самия мене. Поздравете Пресилия и Акила, моите сътрудници в Христа Исусе, които за душата ми положиха главата си на тях, не само аз благодаря, но и всички църкви из езичници и домашната им църква. Поздравете моя възлюблен Епенет, първ повярвал Христа в Ахая. Поздравете Мариам, която много се труди за нас. Поздравете Андроника и Юния, мои сродници и съзатворници, които са чутовни между апостолите и които още преди мене повярваха в Христа. Поздравете обичния ми Господа Амплия. Поздравете нашия сътрудник в Христа Урбана и обичния ми Стахия. Поздравете изпитания в Христа Апелия. Поздравете верните от дома Аристовула. Поздравете сродника ми Иродиона. Поздравете они от домашните на Наркиса, които вярват в Господ. Поздравете Трифена и Трифуса, които се трудят за Господа. Поздравете обичната Персида, която много се потруди за Господа. Поздравете избрания в Господа Руфа, както и неговата и моя майка. Поздравете Асинкрита, Легонта, Ерма, Патрова, Ермия и другите с тях брати. Поздравете Филолога и Юлия, Нирея и сестра му, Олимпиана и всички с тях свети. Поздравете се едни други със свято целуване. Поздравяват ви всички църкви Христови. Моля ви, братя, пазете се от ония, които произвеждат разцепления и съблазни против учението, което сте научили, и странете от тях, защото такива служат не на Господа и нашего Исуса Христа, а на корема си, и с сладки и ласкателни думи измамват сърцата на простодушни. Вашата послушност на вярата е на всички известна. Затова се радвам за вас, но желая да бъдете мъдри в доброто и прости в злото. А Бог на мира скоро ще съкруши сатаната от нозете ви. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вас. Амин. Амин. Поздравяват ти и сътрудникът ми Тимотей и моите сродници Луци и Асон и Сусипатър. Поздравявам ви в Господа и аз. Терти, който написах това послание. Поздравява ви Гай, мой и на цялата църква, страноприемник. Поздравява ви Ераст, градският кочежник и брат Квар. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Може да седнем. Както виждате, апостол Павел изпраща поздрави до християните в Рим от неговите сътрудници, помощници, познати братя и сестри в Христа Исус.
истината е такава, че за всички тия лица, които са записани тук, житията на светиите на православната църква и на католическата църква се намират там. И католиците и православните знаят за тях. Вие знаете ли нещо за тия хора? Нищо не знаят. Защо? Защото протестантите считат, че те, протестантите, са светиите, а тия, които са описани в житията на светиите, не е много сигурно дали са светии. Е, не е ли сигурно? Ето сигурно е. Тук апостол Павел ги изброява, че са светии. Че са светии. Така и ние трябва да пращаме поздрави на нашите братя, където и да са по целия свят. И ние се молиме, обикновено, когато имаме Господна трапеза, за един голям списък от около 200 души, които са идвали между нас, които ни слушат, които се молят за нас и ние се молиме за тях. И точно това е църквата. Църквата стои от хора, които са на един дух. И те може да бъдат православната църква. Е, сега ме спра пред университета едно момиче и казва: Чичо Петре, и аз спрях, познаваш ли ми? Радостинки ти ли си? Да. Това момиче работеше в Министерския съвет и беше с много големо такова диабет, болно диабет. Много зле беше. Молихме си за нея. И сега питам, какво става с диабета? Добре съм. Аз ви слушам винаги и се моля за вас. Ами част от църквата. Ето, тя е в църквата, макар че не е тук. Тя е в църквата. Ето такива хора около нас има, които, нали, ние се молим за тях и те се молят за нас. Но грешка е това поведение на протестантските учители. Те светиите не е сигурно дали са светии. Абсолютно е сигурно. Защото всички тия светии са прославили Бога. Ели са живота си, ели са смъртта си, не са се отрекли и са умрели като мъчени. Амин. Ще уважавам, вика, една сестра там, много духовна сестра, внучка на един пастир, некой си Георги Софийски. Вих ти, знаеш ли кой е Георги Софийски? Ами откъде да знам? Това е много духовно. Георги Софийски. Изгорен на кладата и не се е отказал от Господ Исус Христос. Коменданта на София му предлага да се ожени за дъщеря му и да го направи наместник, заместник и наследник на цялото му богатство, защото той има само една дъщеря. Той отказва, тогава го събират се там богословите тълкователи на Корана и му казват: вярвай се в Исус Христос, но приеми и пророка. Вярвай се в Исус Христос, няма проблем. Не е удобно повече. Обаче той казва: добре, само че имаме един въпрос към вас. Мохамед вика също като Исус Христос. Какъвто е Исус, такъв е и Мохамед. Дали Исус е пророк и Мохамед е пророк. И той ги питам. Имам въпрос. Писано ли е за Исус Христос в Библията? В цялата Библия? И в Стария Завет, и в Новия Завет пише за Господ Исус Христос. А за Мохамед писано ли? И те... Той е Георин похули пророка. Георин похули пророка и айде на кладата. И сега, откъде на къде ще го почитам и ще го уважавам? Ами, трябва да ги почитам и уважаваме, разбира се, и аз не знам живота на тия хора, но в житията на светиите го има и затова ние ще си спомним за това, което е писано за тях, и да бъдеме техни подражатели. Освен това,
те да ни бъдат за пример, защото некои каза вчера и онзи ден говорихме за възпитанието на децата и некои каза примера учи, не многото приказки. Давайте пример на децата и те ще станат добри деца. По-малко приказки. Фифа, наша сестра, дякониса в църквата. Освен дякони, има и дякониси. Имаше една сестра, доктор Лонг, която замина за Америка да учи за дякониса. Но се върна оттам и аз се видях в петицата в трамвая. Какво става, сестра Костединки? Разпетри, ако бех останала там, в този университет, ще и си загубя душата. 70% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. Вие разбирате ли какви училища има? Ние не имаме представа. В Америка станеш ли пастир, станеш милионер. Няма проблем. И затова внимавайте и питайте вашите учители, вашите наставници, вашите свещеници. Вярвате ли, че Исус е възкръснал? Защото някои ще ви кажат, а, ти си интелигентен човек, как ще вярваш? Бягайте от такъв. Ето, как казва апостол Павел, такива, които със сладки думи увличат хората, бягайте, отстранявайте се от тях, от тия, които изопачават писанието. И така Фифа е дякониса. Сестра Костадинка отиде да учи за дякониса и остана дякониса в до края на живота си в доктор Лонг. И една нощ аз сънувах, че тя точно на площада на авиацията, събрали там пастирите, коментират нещо, изведнъж и тя там дрехте и блеснаха и тя отлетя в небето, горе я посрещнаха две католически монахини и я скриха зад облаците. Един от пастирите каза, ние май няма да може да отидем там, където отиде сестра Костадин. Така че труда за Господа не е напразен. Всички тия, които апостол Павел ги изброява тук, са се трудили и то много са се трудили за Господа. Тя е била помощница на мнозина апостоли, а и на самия него. Поздравете Прискила и Акила, които са моите сътрудници в Христа Исуса. Вие знаете от писанието за тях, че Акила и Прискила са мъж и жена. И когато Клавдий подгонва християните, те бягат в Коринт и там се срещат с апостол Павел и заедно правят палатки. Работят и правят палатки, за да се издържат. След това апостол Павел заминава за Ефес, те го следват, заминават също с него за Ефес, там работят. Техния дом е църква. На времето домовете са били църкви, не е имало такива катедрали. Но е имало домове, където се събирали, както сме ние сега се събираме. Имаше такъв дом и в моя дом се събирахме дълго време. И така Акила и Прискила са посрещали и изпращали много християни и апостоли и служители, които са Христовите апостоли. След смъртта на Клавдий, те се връщат в Рим. Акила проповядва и мнозина също обръща към вярата, но накрая завършва след посичането на след смъртта на апостол Петър, не посичането, на апостол Петър, той работи заедно с апостол Петър в Рим. След смъртта на апостол Петър, римляните го посичат с меч. Епенет означава достоен за хваление. Той е първият християнин, който се е обърнал в Ахая.
неговия дом също става църква, става епископ и служи като епископ в Картаген. Картаген е в Африка, от другата страна, така че чрез него, чрез Епенет, християнството минава и в Африка. По-надолу той говори и поздравете Мариан, която се много потруди за нас. Тук искам да ви кажа нещо за един писател католически Тома Кемпински, който казва в неговата книга Подражание на Христа, че ние трябва да се трудиме като Христос, трябва да проповядваме като Христос, трябва да страдаме като Христос и всеки християнин трябва да помни и да знае, че няма такъв труд, няма такова страдание, такава мъка, нещо, човек да изживява заради Господ, заради Христа и за това да не получи стократна награда. Затова всички у ние, които се трудат в Христа Исуса, но в Христа Исуса, за Него и за пълното и чисто Евангелие, ще получат стократно и ще бъдат заедно с тия светии, които ние тук ги споменаваме. И ние вярваме, че всички тия, които говориме за тях, те вече са при Бога. Затова трябва да се стараеме, да се трудиме, колкото можеме. Защо? Ами защото Господ казва, че няма да си загуби наградата, ако някой ви напои с една чаша студена вода. Ако вие напоите един християнин с една чаша студена вода, бъдете сигурни, че бъдете наградени. Да не говориме за да го приемете вкъщи, за да преспили, да го нахраните или така нататък. Аз съм, няма да забравя никога това гостоприемство, в село Колешино. То е близко до Струмица, едно село. Всички жители на селото заявиха, че са българи. Някога там Струмица била, границата е зад Струмица. Но великите сили са казали тук границата и тия българи са останали там. Това е селото с най-голем доход в цяла Югославия на времето. Нали, аз ходих отдавна, даже не помня дали беше към 63-та година или 65-та. С най-голем добив, с най-добри, нали, но всички в това село са християни, макар че са на различни деноминации. Има конгрешани, има адвентисти, даже има трима еховисти, има такива православни, католици, но неделя не се работи. Текезето не работи, за другата не работи. Всичко е на полето. От едни череши се събират, всеки държи Библията, пеят, славят Бога, четат Библията и се радват на Бога. Казвам ви за гостоприемството, защото като отидахме там и намерихме един от тия братия и се оказа той, че е председател на задругата, спахме у него, на другия ден ни поведоха от къща на къща. Брато, и в моя дом, искам да благословиш моя дом. И те посрещат с такова, какво да ви кажа, никъде не съм усетил такова посрещане като на Христов ученик. Веднага слага трапезите, викам, не може ние да едем на 100 места, ще вземем по мъничко, благослови моя дом, чакат, ела да благословичи моя дом, елай в моя дом, елай в моя дом. И така в неделя се наредихме, отидахме там под черешите. Такива череши не съм виждал никъде по света. Толкова дебели дървета, огромни череши, огромни плодове. И берат череши там, беше по това време, черешово време, и ние береме. И всички се представят. Аз съм методист, аз съм конгрешанин, аз съм баптист, аз съм еликъв. Защо бе? За това, за това, за това. И един младеж имаше много такъв ревностен адвентист.
Ако приемете събота, Бог ще ви благослови още повече, не знам какво така. Добре, добре, брате, радвам. И накрая, някой ме попита и каза, брате, а ти от кой си? Викам, аз съм християнин. И те всички си изсмяха. Па ние да вика, всичките сме християни. Но викам, нито един от вас до сега не каза, че е християнин. Той е баптист, он е методист, той е конгресанин, той е православен, той е католик, той е адвентист, па он е пак там яковист. Опитаха се, нали, яковистите там нещо да ни завербуват, но не става, казвам, няма да стане. Вие сте изопачили писанията, прибавили сте там 20 или 19 стихове към откровението, кой ви дава това право? И така, но съм запомнил тяхното гостоприемство. Изключително гостоприемство. То не може да се забрави. Затова и ние трябва да бъдем гостоприемни към хората. Защото няма да, такъв труд няма да се загуби. Няма да се загуби. Аз благодаря на тия една сестра, един брат там, като чуха за Петромир, че пенсията му е 130 лева и сега съм увеличили пенсията с 2 лева и няколко стотинки, и пенсията му е станала 32 лева и една стотинка, веднага решиха да му изпратят помощ. Тая помощ, която му пращат на него, не е загубена. Тия пари са горе. Да. На небето. Те са на небето. Така че това, което давате и сте щедри и помагате на църквата и на светиите, неделя бехме тук на църква, и след църквата, след службата, нали, тук има православно богослужение, сестрите, братята там са служили маса, ние седиме тук и пристигат по една такава чиния с кусоти, какво искате, чай, панта, какво, наредиха ето това нещо, не искам да става тук като ресторан, да кажем, но това няма да се, това нещо не изближава. А не, вие откъде сте? А, ние сме от едико. А, протестанти. О, я се махайте, сектанти. Е, кое е по-доброто посрещане? Това, дето ни приеха, или да ни изгонят? Затова и ние, внимавайте как приемате хората. Ама той е бил баптист, он е методист. Нема никакво значение. Православен, нали, чухте миналия път, обадиха ми се по телефона, па Петре, тук в Благоевград казва за тебе, че ти си, какво беше? Хибрид. Ти си хибрид, вика. Ти си и православен, и католик, и такъв, и евангелист. Не си чист евангелист. Викам, чист евангелист има само четири. Четири чисти евангелисти има и те са. Матей, Марко, Лука и Иван. Другите сте фалшиви евангелисти. Не може да се нарече евангелист. Евангелист значи си написал Евангелието. Да, ние сме евангелски християни. Добре, дай Боже евангелски, ама приемайте и другите ве хора. Не дайте да мислите, че вие сте... Ето, не четат житията на светиите и нищо не знаят за светиите. Ние сме светии. Ама какви светии сте вие? Какви? Как станахте светии? Съжалявам, че го казвам, но при този Благовест Белев, нали, Илия Миланов там и те казва, абе брат Илия, пусни една брада, вика да те канонизираме. Какво е това? Цима етапи, не може така. Така ли се канонизира? Пусни една брада, брат Илия, да те канонизираме. И затова продължаваме да говорим за тия хора, да видим как така са канонизирани. Апостол Андроник е от 70-те епископи, т.е. 70-те апостоли, ученици на Господ Исус Христос. Той е ръкоположен за епископ в Панония, днешна Моравия. Заедно с Юлия, съработничка на Андроник, и сродница на апостол Павел, те проповядват не само в Панония, но и в съседните страни и обръщат мнозина християни.
Андроник завършва живота си като мъченик, убите заради Христа и не се отрекал от Господ Исус Христос. Е, като е убит заради Христа, няма ли право да бъде канонизиран? Неговите мощи и на Юлия се намират в град Евгения. Намират се мощите им там неразложени. Какво означава това? Ама не, кой знае какви кости са намерили и ги обвиняват. Аз съм го чул това от пастирите. Кой знае какви кости са намерили, сложили са ги един там ковчег. Не е така. Не може да стоят там други кости, ще се разложат. Не може. На Исус. Нали, присмиват се на... Кой се беше присмял там? А, един от Благоевград. Един от, нали, там, който си има за много, знаеш, евангелски християни се е присмял на тези явявания на Света Богородица на, в Фатима и в, на Бернандет. Еми, има я на снимката, показват те хората, както си е заспала, така в един стъклен саркофаг и така стои, ногтите и ръцете и всичко стои. Ема не, нали така беше и Георги Димитров. Не е така, Георги. Не е така, не я не се направи като Георги Димитров. Не се е пипали. Да. Друг апостол от 70-те апостоли, Ампли, той е бил ръкоположен за епископ в град Лида, която се намира на 18 км юго-источно от древния град Яфа, или Яфо на еврейски. Градът е бил изгорен до основи при Нерон, но 70 години след Христа е възстановен и става равински център и до днес. Там се учат равините в този град. Друг сътрудник на апостол Павел е Урбан, който е ръкоположен от апостол Павел за епископ в Македония. Апостол Стахи е бил сътрудник на апостол Андрей и заедно с него са проповядали в Ахая, в днешна Турция, и като го ръкополага за епископ на Византион, апостол Андрей продължава и се предполага, че е минал и през нашите страни и е заминал за днешна Русия. И затова в Русия има много Андрюши. Епископ Апени е бил подложен на много сериозни изпитания и наказания и той е изгубил съзнание. Неговите мъчители са го изоставили, но той се е възстановил. Оздравява, получил е от апостолите званието одобрен Христа и са го ръкоположили за епископ на епископ Ираклийски. Апостол Павел поздравява римляните и с Аристовул. Аристовул е бил внук на Ирод Велики. Семейството му е имало роби християни, които апостол Павел поздравява заедно с внука на Ирод Велики, който също е бил християнин. Аристовул заминава за Британия като мисионер и е първият, който разнася благовестието в Британия, но там е убит и умира мъченически. Има ли право да бъде канонизиран? Друг, който поздравява, който ти поздравява апостол Павел е и Родион. Роден е в Тарс, същия град, от който е бил и апостол Павел и затова той е негов съгражданин.
след като е бил съдружник и заедно с апостол Павел са проповядвали, той е бил ръкоположен за епископ на град Неопатрида и там на края на живота си бил подложен на жестоки мъчения. И след тия мъчения той оздравява. Заминава отново за Рим, където е посечен с меч. Наркис, епископ на град Атина, първият повярвал в Гърция преди апостол Павел. Имал е домашна църква. За Трифена и за Трифоса няма данни в житията на светиите, но Трифена означава изтънченост, а Трифоса нежност, но това не им пречи да проповядват Евангелията и да бъдат похвалени от апостола като негови съработнички. Руф и майка му. Руф е син на Симеон Киренееца, който е носил кръста на Господ Исус Христос. Майка му се е грижила не само за християните, но и за апостол Павел и той, апостол Павел, я нарича негова майка, майката на Руф и моя майка. Без да му е родна майка, той я нарича майка, защото тя се е грижила за него като за собствен син. А много християни, протестанти ги е страх да наречат майката на Господ Исус Христос, майка Мария. Апостол Павел не се плаши да не нарече майката на Руф, майка, негова майка. И ако ние сме братя на Исус Христос, Дева Мария, наша майка. Тя може да не ни е родила, тя не ни е родила по плът, но ние сме негови по-малки брати. И за мене тя е моята майка. Моята духовна майка. Мен са ме питали, брат Петре, ти имаш ли духовен баща? Викам, имам. Кой? Святия Дух. А духовна майка имаш? Имам. Коя е? Еми, Дева Мария. Тя ми е духовната майка. Ма как бе? Теб не ти ли е благовествал някой? Благовествали са ви много хора, бе. Вие какво ми, че някой като ми е казал нещо за Бога и той ми е вече баща, духовен баща. Не е така. Ама не, апостол Павел казва, че и да има, вие имате много бащи, ама аз съм вашия баща. Да, апостол Павел е друго нещо. Аз не съм апостол Павел и вие не сте повярвали от мене и аз не съм повярвал от некоя апостол. Аз съм повярвал, че Святия Дух, който ме е водил при един човек, при друг човек, при друга църква, тая, пона и накрая, аз повярвах и се обърнах към Господ. И така апостол Руф също е бил епископ, но не можах да разбера в кой град. Има го в житията на светиите. Епископ на Тива. Руф, къде? На Тива, Тива. Ами вижте, те всички са били или епископи, или мъченици, или верни служители. И така са преминали Руф. Епископ, гръцкия град Тива, в гръцкия град Тива. И така всички тия свети, ние не ги знаеме, но тук са записани. И аз си спомням, че един пастир веднъж говореше за Матусал и казва, кой е Матусал? Библията пише, че най-много години е живял. И какво от това? И какво от това? Матусал, името му е записано в Светото писание в Библията. А твоето име, брате, още не е записано в Библията. Малко ли е името ти да е записано в Библията? Матусал живял много години и голема работа. А не е голема работа, Матусал, за да го има там в Библията, Господ го е записал. Дай Боже всички нас, па и той пастир, дето ми говори за Матусал, и неговото име да е там, нали? Един ден.
Поздравете се един други със свето целуване. Поздравяват всички църкви Христови. Сега не може да се целуваме, защото коронавирус, докторите забраняват да се целуваме. Но, нали, ги виждате, че се така се поздравяват. Но той така може да се пренесе. Те се поздравяват с лакът. Той е във въздуха. Моля ви, братя, пазете се от ония, които произвеждат разцепление и съблазн. Против учението, което сте научили и какво да правим с тях, отстранете се от тях. Странете от тях. Не се препирайте. Ето сега вие знаме, аз за въпроса за сестрата на Дева Мария и за братята на Господ Исус сме говорили още 2014 и 2015 година. И вече 5-6 години се дъвче това и се води война за сестрата на Дева Мария. И не може да разберат, че там пише Мария Клео, там беше и сестрата Мария, Мария Клеопова, сестра на Дева Мария. Абе, брате, не може две жени да носят живи, да носят името Мария. Ема, пише го, ама не го пише, бе, тя е сестра, в този род се нарича сестри. Не може две жени, Мария 1, Мария 2. И това се проповядва, че Дева Мария има сестра и тя се казва Мария. Какво е това? Какво е това? Господ им е объркал умовете. И също така и за братята и сестрите на Исус. Ето тия хора носят лъжливи учения, вкарват разцепление, отстранявайте се от тях. Не се разправите с тях. Не се разправите. И нещо друго искам да ви кажа. Когато говорим, тук и се отричаме по мирния договор, говориме, че уния, аз не го говоря, Господ го каза и вярвам, че това е от Господ, защото това беше глас с страшна сила от небето, който от сърце го приема. От сърце приема. Но не можете, да не ми се сърди тая сестра, не можете тук да се отричаме от сърце и на вратата да ме пита, е добре това. Секса грях ли е, какво това, че Йосиф и Дева Мария може да са имали сексуална връзка? Не може да го питате. Не може да питате. След всичко. След всичко това, което сме изговорили. Разберете ми, вие, в вашите глави има нещо друго. Нема отричам се от Сатана. Отричам се от Антихриста. Отричам се от лъжепророка. Отричам се от всички изопачители. Отричам се и накрая пак почват. Еми, какво толкова? Какво толкова, ако Дева Мария е родила още 5 деца? Какво толкова? Еми, много нещо е. Много нещо е, защото отивате и защищавате тая ерес. И ще се събудите в ада. Господ не е да се церемони. А, Бог е милостив. Бог е милостив, но говорихме там за горко вам, горко вам, горко вам, какво значи? Горко вам значи проклетие, проклятие. Бог е милостив, наистина, така е. Той е милостив. Внимавайте, защото от това дали сериозно го приема, ще бъдеш изцерен. Ако не го приеме сериозно, няма да бъдеш изцерен, а няма и да бъдеш спасен. Няма да бъдеш спасен. Това е последен шанс, Господ дава, предлага мирен договор на човеци. Те не го приемат. Хорят, ето във Варна ми се обажда един брат, църквата се говори, глупости, никакъв мирен договор. Жената е болна от рак и той казва, ето един мирен договор. Изповядай се, признай, какво да се изповядам? Да не съм грешница. Ей, брей, самата тая дума, аз да не съм грешница, вече е лъжа. Защо? Защото Божието Слово казва, всички са грешиха. Божието Слово казва, всички са грешиха. Единствен ти, Господи, си праведен. Това е Божието Слово. Единствен ти, Господи, си праведен. Тук пише в Библия. Другото всичко е съгрешило. Та съгрешила е. И съгрешила си, разбира. И колкото... Затова ви казвам, Господ по
По-лесно спасява пияници, блудници, други крадци, разбойници, отколкото такива, дето се имат за непогрешими и за праведници, а не са праведни. Вашата послушност на вярата е на всички известна. Затова аз се радвам за вас, но желая да бъдете мъдри в доброто и прости в злото. Нашата послушност на вярата, дали е известна на хората? Дали е известна на хората или ние се криеме и се чудиме, една сестра ми каза, че сега е пътувала във влака по пътя и говори с мене по нещо по телефона ми се обади, тя пътува във влака и като сме говорили, тя е казала, Господ да бъде с теб, Бог да те благослови и хората се обърнали. И вика в мене, дойде една радост, това, че аз казвам Бог да те благослови, е нещо, споменавам името на Бога. А ние мълчим. Нали? Казвам ви на едно възкресение ли беше през нощта, пътуваме в трамвая и всички мълчим. И се качи един пиян. И каза, ей, хора, българи, днес е възкресение, вече е възкресение Христо. И пиян. И Господ изпълва един пиян да ни каже честито възкресение Христо. А ние ще кажем добър вечер. Ема добър вечер. Хората на времето 40 дни са се поздравявали. Христос възкресе, наистина възкресе. И това нещо си има своето значение. Всеко нещо си има своето. Дали ние сме послушни като римляните? Поздравявай сътрудника ми Тимотей. Не е необходимо да ви го представям. Тимотей има до него. Има изпратени специални послания от апостол Павел. Той е негов сътрудник и той казва за Тимотей. С никой не бех на един дух така, както с Тимотей. На един дух. Няма противоречие. Това означава, че апостол Павел е имал противоречие с някои човеци. Не е могъл напълно да се разбира. Знаем и там, че Марк не иска да го вземе с него, а той е племенник там на апостол Петър, защото се върна назад и се върна в Йерусалим, когато е съвървели с тях, той се върнал назад. И това връщане назад, две сестри ми се обадиха с нощи, едната към 9:30, мисля, че Минка се каза, че се казва, чувства се много зле, има нападение, викам, вярваш ли? Вярвам. Вярвам, ходих редовно на църква. Но, след като се оженила, предполагам, едно детенце е родила. Лека по лека се отделя от църквата и вече не хода на църква и сега страшни нападения. Трябва да се ходи на църква. Господ иска там да ни види. Ето да ни види, събрани в Неговото име. Където и ще да е. Не преставайте да се събирате, казва апостола, както някои имат обичай. Имат обичай да престават да се събират и после изтиват. И сега ги нападат безовете и какво да правят? Тичай в църквата. Тичай в църквата. Тичай в църквата. След нея ми се обажда друга сестра и казва, е сега преди малко ми се обади една сестра, викам, ходиш ли на църква? Е от време на време. Нема от време на време. Тук в църквата е Господ. Тук в църквата е Господ. Аз ви казвам, вчера бехме тук на богослужение. Това е православна църква. Нека ми говорят за мен, че съм хибрид. Е, тук седех, ето е сестра Нина. И когато свещениците благославят и се молят, аз чувствах тук е така, като върху цялото ми тяло помазание и присъствие. После се молиха тук за един брат. През цялото време, когато те се молят за този брат, аз чувствам присъствие и помазание. Тук е Господ! Не се заблуждавайте, имало икона, че е тази икона? На моя Господ. Иконата на моя Господ. Портрета на моя Господ. Тук беше, нали, казвам, ето тук говоря, пред амвона, Божия храм, усети големо помазание в неделя тук от това богослужение.
Явно тия човеки са искрени, с любовни, усмихнаха ми се като ви видях, като поговорихме. Накрая свещениците и тук няколко ни нахраниха или напоиха, кой какво иска и какви са тия хора. Ами братя и сестри в Христа Исус. Ама те са православни. Слава Богу, че са православни, не са кривославни. Слава Богу. И накрая, този, който е писал посланието, Терти, също поздравява християните в Рим. Поздравяват ги и Гай, който е на цялата църква страноприемник. Поздравява ви Ераст, градски ковчежник и брат Квар. Благодаря на Господа нашего Исуса Христа. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. И с нас, разбира се, които го четеме. Всичкото това Евангелие. И така, нека да се интересуваме и от днешните, и от тогавашните служители, които са живота си и са смъртта си и са прославили Бога. В наше време има много хора, които са живота си и са прославили Бога. Ако четете и обръщате там в интернет, ще видите в Русия е имало хиляди по хиляди мъченици, които са избити заради вярата. Днеска слушах един руснак проповядва, той е малко като китайци изглежда в българска християнска телевизия. Има такива в източните части. Във Варна. Във Варна има... Има църква на руснаците, които са... Да, рускоговорящи. И между другото той говореше и за коронавирус, и за тия наказания, и казва, че всичко това цитираше стихове от Библията. Сега едни казват едно, не имало корона, не казва, не знам кой е имало, ама цитира, че Господ ще накаже този свет, за това, че той не искат да повярват в неговия син, и се занимават бъркоти и така нататък, не ги одобрява и казва при мъдри управници. Не знам, неговата Библия е така, ама моята Библия пише при мъдър цар народа благоденства, а при глупави управници целият народ страда. И той каза, знаете ли какво беше в Съветския съюз? Знаете ли какви страдания имаше в бившия Съветски съюз? Страшни страдания! Е това умни управници ли бяха? Умни управници ли бяха тия, които докараха толкова страдания, вика, на народите в целия Съветски съюз? Що народ е избит? Що християни са избити? Всички тия хора са мъченици и ние, защото има русо, как се казва, тия русофоби, които не обичат руснаците. Защото са руснаци. Ама не може да слагаме всички руснаци под един знаменател, защото ние сме русофоби. Или па сме русофили и всички руснаци са светци. Ме не са светци, как тия убийци, дето са избивали християните, те светци ли са? Светци ли са тия? Нали бехме с Куличев, бехме на една конференция в Виена, от цяла Европа имаше, нали, аз им казвам на руснаците там. Брат Куличев, викам, е затворник, той е лежал в затвора заради вяра. Колко години? Викам, 6 месеца, те се смеят. 6 месеца? При нас има хора по 30 години са били заради вярата, не искат да се откажат от вярата. Не искат и не могат да ги отказат. Отказаха ли ги? Отказаха ли ги решението на Ленин? Как беше това, Григорий? Климов. Климов. Биш полковник от КГБ.
И той е извадил неговата книга документи. Документ, в който Ленин нарежда на КГБ и на службите да записват имената на всички пастири, на всички дякони, на всички диригенти на хорове, диригенти на хора, на всички активни християни. И когато му дойде времето, той ще им каже и те трябва до един да ги изтрепат. Но времето му не дойде, защото той вика, той пише, нали, че такъв погром е имал, нали, обаче след неговата смърт, 24-та година, ако не се лъжа, той умира и не можа да му се изпълни плана. Да се избият всички пастири, всички свещеници, всички нали, диригенти на хора и всички активни християни. Нема да стане. Защо? Защото Господ е казал, Исус е казал. Портите, адови няма да наделеят на църквата. И сега, кои са тия порти адови? Ами ти антихристи. Антихристите, това са портите адови, които са избивали. Сега, нема да ги съда, но не знам защо аз ви казах миналия път, че баща ми се е съблазнил в Саранци близа да яде по време на Великия пост. И вижда да имам свещеници, ядат печен лаг. И от тогава той е казал, щом свещениците мамят народа, ядат печен лаг. По големия пост не ме интересува никаква църква. Но в крайна сметка той повярва. Даже Господ му даде откровение за събитията, които има да станат. И те стават. И те се изпълняват, преди да си отидат. Но какво е станало с тия двама свещеници? Може би брат Христо знае, защото е близо до Саранци. Един от свещениците на 9 септември са го запалили, налели са го с една туба бензин и са го запалили и изгорял. А другия са го разпънали на някакви... Той е бил от Усойца. Неква кариера са го разпънали на кръст. И са го убили скала. Ето, тия свещеници, които са станали за съблазън, верно, аз не ги оправдавам тия, той е Божилов, дето го е запалил с... Божилов пък, който ги е убил, неговите двама синове загинах. Затова Господ каза на... Който посегне на Каин, седмократно ще му се... Който посегне на убиец, на убиец, седмократно ще му се отмъсти. И той, който е убил свещениците, двамата му синове, аз познавах един му син Колю, много кратко момче. Е така, имаше едно време пред чешмите в селото, едни такива корита, където пиеха добитъка. Той пада е тук на ръба, се удра сина му, слепо очито и умира там до... А другия се качва на колата, отива на сватба, немаха деца, вземава си едно детенце от дом, майки дете, излиза на магистралата, удар го един камион, той и жена му загинат, детето, което са го вземали от дом, майки дете, няма да разкотира. Ето го праведния съдя. Той ли е начин? Добре, той е служил за съблазън, за служава наказание. Ама това ли трябва да направиш да го налееш бензин и да го запаш? Тия свещеници може да са били за съблад, но те са мъченици, те са умрели за Христа, те не са се отказали от вярата. И трябва да се издират, да се направи един списък и да се наредат те тук покрай всичките тия, виждате ли, това са всичките са български свети. Български свети. Да се наредат тук и да ги знаем и да ги почитаме. Умрял заради вярата. Убит заради вярата. Слушах за... Не знаех. Ето, аз съм на 86 години. Учил съм, много съм чел за Левски. Нали? Имал съм откровения. Левски е в небето, спасение. Но не знаех, че след смъртта на Левски, баши Бузука в Карлово избил цялото мъжко население. Дори малките мъжки момчета са ги избивали. Цялото мъжко население на Карлова е избито. И сега Тадео в една проповед говорил да вон и каза,
България никога християните не са били преследвани и гонени. Тадео, и аз го фанах на вратата, бе ти, чувал ли си за Батак, чувал ли си за Раднево? Изпепелено е цялото село, цялото село, мъже, жени и деца са избити. Е, да, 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 той в Армения имало такива кланета. Ебе ти, какво говориш лъжи от Амбона там, че българин, никой българин не бил пострадал заради Христа? Калофер мисля, че два пъти... Кой? Калофер мисля, че два пъти изгаря. И Калофер, и Нова Загора, нали са минали? Те са напреднали руснаците, нали, да. А след това са отстъпили и ония турците са изклали населени. Не може, ние сега не сме против турците, те не са виновни. Тия, а имам брата и сестри турци. Нали, посрещнаха ме като християнин в Кипър, подихаме в църквата. Турска църква, нали, евангелска турска църква. Подихаме от дома, хранихаме, пухаме. Посрещнахаме хората, турци, обаче на мене от толкова са ме учили, че те са най-главните врагове на България, турци, самия народ Турция. И така че ние, дали са българи, дали са турци, дали са руснаци, дали са американци, ако са християни, са мои брати и сестри, и аз се надявам, ако влеза в Небесното царство, да се срещна с свети Иоанн Кронштадтски. И да му се поклоня в небето, и да му целу на ръка, и да казва, твоя живот, Христа Исуса, тая книга ме промени корен, а я жив в Христа Исус. Негови спомени, негови изживявани и така нататък, или Тихон Задонски, или некои друг. Ще се радвам да видя Бонке или Бранхам, нали, макар че говорят фантасмагори. И Бранхам казал, отстъпил от вярата и казал, аз имам такава сила, че мога да кажа за тази кружка да светне и тя ще светне. А защо пишат против него? Защото изобличава лицемерието по църквите. Защото изобличава фалша по църквите. А защо не го дават и против Дерек Принц? По същата причина. По същата причина, защото се проповядва, че ако човек проговори на език край, той вече е светец. Ама апостол Павел казва, ако любов нямам, аз съм станал мечта от звънди и кивалщ от ръка. И Дерек Принц говори, нали, пише нали, в една от неговите книги, 20 години проповядвах в 50-ната църква в Лондон. 20 години. И отидох в Африка. И там в Африка имаше една жена обладана от нечисти духове. И аз заповядам на болестния дух, Сатана, в името на Отца, Сина и Светия Дух и заповядам. Напусти тялото на тази жена. Тая жена не знае никакъв друг език, освен племенния си, а тя отговаря на чист английски език. Няма да излезна. И той се стъписва на английски език. Тая жена говори английски. Няма да излезна. Защо няма да излезна? Защото не си просветен. Не си просветен. Какво ли съм просветен? А аз проповядвах, че не може дявола да говори на чуж език. Разбрахте ли ме? Дявола знае абсолютно всички езици и наречия. Абсолютно всички езици и наречия. Може да говори. Но дарбата говорена езици е от Святия Дух. Тя е от Святия Дух. Но той, който говори език, да не си въобразява, че лукавия не знае. Но той не може да знае, когато езика е неразбираем. 14 глава апостол Павел пише, който говори на език непознат, той говори тайни, които никой не може да узнае, освен оня, на когото духът открие.
И затова тоя език е кодиран. И само, дявола само това не може да узнае, когато се говори на непознат език. И сега некои пастири казва, нема тайни. Има тайни, пише в Библията, има тайни. Тайна е водното кръщение. Какво разбираме ние по това водно кръщение? Еми, изключване завет с Бога. А по-натам? А по-натам, знаем ли, че когато детето е кръстено, Бог поставя един ангел, пазител, и той ангел върви с него и го пази. Ма ние не веруваме в ангели. Ами, ако искате, вервайте. Исус казва, че всеки човек си има ангел. Ако искате, вервайте. И затова сега ние като се молиме, моля ви се, приемайте нещата сериозно. Не дейте да мислите, че това е нещо така, бе, да ходиме като на кафе или на макла да си поговориме, да си побъбреме. Дали, сигурно, може би здравете, знаете един случай от живота на свети Иван Кръстовски, двама журналисти си говорили, понеже той е станал известен с изцеленията там, най-различни изцеления имало. Но той не е правил разлика. Имало е едно момче, което имало проблеми с очите, той е бил син на евангелски пастир. Иван Кръстовски го среща, имало е превръзка на очите. Къса превръзката и детето прогледа и е изцелено. И тия журналисти казали, аде отидеме да си поддрънкаме при баптишката. И отиват в Кронштадт. Благодаря на Бога, аз имах тая възможност да отида до Кронштадт и да видя, нали, те са злоба, го казаха там руснаците. От той вон е анатемосан великият Лев Толстой. А на той се анатемосал сам великият Лев Толстой. Защото апостол Павел пише до галатяните. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядваме, да бъде анатем. А Лев Толстой проповяда друго учение. Написал пето евангелие. Да мине за евангелист. Непротивление е зло. Наистина Исус казва, не се противи на злия човек, ама не мога да ставаме ортаци на злото. Така че има неща, които... И така отиват тия журналисти да си подрънкат там, отиват на църква. Рано-рано. Там свещарката им донася една чаша, по една чаша и по една лъжичка и така, о, ще има и чай. И чай ще има. И чакат, чакат те чая, обаче нищо не идва. По едно време я витат, викат и казват, а какво става? Къде е батюшката? А, батюшката замина за Питър. Ами тия чаши, и тия чаши, той каза, че вие идвате да си подрънкате. Дрънкайте си. Дрънкайте си. Може да има и между нас такива, дето идват да си подрънкат, обаче Господ знае кой с какви намерения идва. Кой с какви намерения. И затова ви казвам, приемете нещата на сериозно. Приемайте нещата сериозно. И да учитаме и да почитаме светиите, за които ние четем, защото те са хиляди по хиляди, когато четем за техния живот, виждаме, че може те със своя пример да ни послужат, да се насърчим, да се ободрим и да бъдем верни на нашия Господ Исус Христос. Добре, ние ще се молиме сега. Ще помоля, ако имате видение и не е ясно, не го казвайте, защото стават бъркоти. Ако имаш видение, което не ти е ясно, не го разбираш, виждам дърво, виждам стол, виждам креват, не го казвай. Не го казвай. Ако ти се дава, защото когато Святия Дух дава, той дава ясни видения. Той не дава размътени видения. Защото това обърква хората. Хората се объркват, размътват се, почват, руши им се вярата. И още нещо. Забелязвам, че има благодат. Аз в неделя този каза Куличев.
нали, нещо брат Христо искаше да ми каже, той каза, аре, никакви говорене, нали, да си занесем благодата вкъщи. Спираме да се молиме тук. Мислете върху това, което сме чели. Мислете върху това, което сме говорили. Мислете, разсъждавайте върху него. Не се занимавайте сега с такива въпроси. Въпроси, нали, има ли? Ние 100 пъти сме казали тук. Вие пак ме питате. Ама наистина ли Исус Христос не е имал братя? Нали ми задавате повече този въпрос? Не се занимавайте с тези глупости повече. Никакъв брат, никаква сестра. Това е Евангелието, това е учението. А тия антихристи ги пускате и вие ги хващате тия лъжи и тук ги носите по църквите. И питате, е, има ли е братя, има ли е сестри? Ми не е имал, братя не е имал сестри. И кай, повече не ме занимайте. Ето, 2015 година пак сте ми задавали тия въпроси и пак се занимава 5-6 години за братата и сестрите. Никакви братя, никакви сестри. Тая отрова е осветена, родил се Божия син. Бог се е родил в тая отрова. И това го задават хора, знаете ли кои? Които са марсували и по този начин искат да се присламчат към Дева Мария. Казвам ви го, защото от опит ви казвам. Когато говорих на мъж и жена, е това нещо, мъжът каза, аз вярвам, че Дева Мария не е имала други. Жена му каза, аз вярвам, че е имала и други деца. Знаете ли какво стана с това семейство? Разведоха се и се оказа, че жена му изневерява. Ето, тя изневерявала, ходила е на църква и се иска, нали, и Дева Мария да е като нея. Няма да е като нея. Няма как. Няма да е като нея. Още по-страшно е. Пак ви казвам, може да му изневерява, може да била блудница, прелюбодейка, Бог ще ѝ прости. Обаче, посегне ли върху светостта на Дея Мария, тогава там нема прошка. Там нема да ви се прости, разберете ми. Да се безчести името на Божията майка. Така, казвайте нуждите. Ще се молиме за Петя. Има ли информация? Няма. Ще се чуем. Отново нощи, Мирослав. Мирослав. Много късно и звали обаждане. Не съм ли похулил Святия Дух? Абе как ще си похулил Святия Дух? Как не мога да. Абе аз няма да мога да се моля за тебе, бе, човек. Аз няма да мога да се моля за теб, ако си похулил Святия Дух. Казва ви, пред Бога ви говоря. Човек, който е похулил, не мога да му кажа името. Не мога. Може да ми е братовчет, може да е от моя вход. Не мога да му кажа им. Когато реча да се моля за такъв, е ни пак да се молим и за изцеление на някой друг човек. Святия Дух ме предупреждава. Няма да бъде изцелен. Похули ли Святия Дух? В пияно състояние похули Святия Дух. А дявола го върти, него и се, вместо да се хване за врат, внушава му, ти си похули Святия Дух. Нема да бъдеш и царе. Нема да бъдеш и царе. Но ще се молиме за Мирослав, се молиме за Петя, да се молиме за един брат от Варна, Даниел, да се молиме за още един Даниел, за освобождаване от алкохола, да се молиме и за трети Даниел, Бог да го благослови, да му благослови труда, бизнеса му, защото сега имат проблеми и Йоанна също, той е пробив да наистина да тръгнат нещата и брат Георги също и Тевенушки и техния бизнес. Нека да се молиме за тия наши хора. Също така, да се молиме за студенти, ученици, вярващи да влезнат в университета, да влезнат, да израснат ръководителите на тази страна, да бъдат християни, не антихристи, защото антихриста носи проклятие. Колко и добър специалиста, той ако е богохулник, той носи проклятие. Така пише. Примъдър, цар народа благовенства. Сега той е го казал от Варна. Примъдър, управници и народа благоденства. Ама щом народа не благоденства, значи не са мъдри. А как ще станат мъдри? Как стават?
Страх от Бога. Първото основание. Страх от Бога. Да вярват Бога. Ако са богохулници, какви са? Безумци. Безумци, така казва писанието. Рече безумен, сърцето си няма Бог. Какъв е това, дето казва няма Бог? Той е ненормален, той е безумен. Той е безумен. Не вижда ли тая природа? Днеска говореха нещо за сърцето. Нали? Аз съм говорил с Драгойчев за сърцето. Той беше хирург, нали, сърдечен. Да. Казал ми няколко неща, вика, не може. А за една минута, не, за една секунда, сърцето изпомпа на човека 6 литра кръв. Тук да кажеш, едно, две, 6 кръв, 6 литра. Не, не е възможно. А за една година, казаха там, една композиция от такива, как се казва, цистерни, цистерни по 20-30 тона, дълга 40 км. Сърцето изпомпва толкова, работи толкова и не могат да обяснат и казват, необяснимо е нито наука, нито професор, нито доктор и говорят там какво става. Ако вземат една, вика, клетка от сърцето, тя продължава да пулсира. Тя пулсира, продължава да пулсира. Е, кой я кара да пулсира? Еми природата. Коя природа? Коя природа? Хаотичната природа. Да. Чехал, че той я кара да пулсира. И не е само това, ми мозъка. Ами какво, какво чудо е. И затова апостол Павел казва, те са без извинение. Защото като разглеждат природата, трябва да си замислят. И когато такива хора, наши управници казват, няма Бог, пише в Библията, че са безумни. Така ги нарича. Не, аз не ги нарича. Бог ги нарича. Рече безумен, сърцето си няма Бог. И от такива безумни хора искате благоденствие. Ви не може. И може. Трябва тия хора да бъдат вярващи, да имат страх от Бога. Да имат страх от Бога. И тогава ще правят това, което е необходимо. Но ние ще се молим за нашите управници, Господ да ги вразумява. Да ги вразумява. И за други. За Димчо. Да. И за... Аз искам да благодаря на Бога, че някъде вече от месец и половина и може би и повече, Господ ни дава сили да преминем през тези атаки, които много тежко изпитали. И му благодаря на Бога, че ми помогна да си взема и държавните изпити и ти благодаря, брат Петър, за насърчението, защото ти знаеш как исках да ги отложа поради това, което ставаше и по-човечки нямаше да мога да ги взема, ти не се беше молил за мен. Слава Богу! Сега в такива моменти се показва нашето братство и сестринство. Когато човек е в трудност, нали? Какво да направим с такива, които минават през тия тежки изпитания? Аз съм минал през неговото състояние. Причината е преумора, безсъние, безсъние, преумора, безсъние и натравяне. Натравяне. Това, което говорихме за тая хипотермия ли, какво беше? Хипотермия. Хипотермия. 31 градус. 30 градус. 30 градус. Ами това е наказание от Господ. Не е наказание от Господ. Аз си съсипах от работа. И накрая от многото ми престараване, и затова е казано не се престаравай. От многото ми престараване, понеже казах, че съм християнин, решиха веднага да ме изсвърлят от завода, защити ме председател на профкомитета, аз съм бил в неговата бригада, вие не знаете какъв работник е, добър специалист е, да, дисциплиниран, да, тогава що ще го уволнят, защото е християнин. Абе, колкото е християнин, може и мюсюлманин да е.
И тия негови думи ме оставиха. Обаче, отидаха при директор, наклепаха ме от 8 на 2 разряд. Отивам и се изповядвам при свещеник Иван Михов. Абе, викам, моите шефове направиха от 8 на 2 разряд. И викам, и какво направи? Абе, викам, аз съм християнин и извърши грях. Какъв грях? Проклей ги. Абе, те вика си заслужават. А как си заслужават? Абе, мен ме направиха па на първи разряд, бе. Мен ме направиха на първи разряд и аз затова станах свещеник. Затова, че съм християнин. Е, да се върнат ли тия? Сега да се върнат и да ни тормозат и да ни мъчат и да ни съсипат. Нема да ми съсипат. Но минах през негното състояние. Тогава усети колко фалшиви християни имаше около мен. Колко лицемерни. Знаете ли какво научи за мене? Защо съм на това да рече? Защото съм бил станал предател. И затова Бог ме е съкрушил. И само едно момче, което наистина беше ме предал, той отишъл да благовества на Людмила Живкова, арестували го. Къде ходиш на църква при Петърове? Кога това Петърове? Къде живее? Младо се, но там. И той оттам, от милицията, идва право. Предадохте. Той дойде в болницата да ме види. Никой друг. И после ги питаме, бе, братя. Нали сме братя, бе? Как не се сетихте, като бех в болницата да ме видите? Нали научихте, че съм болен дома? Лежа болен. Защо не дойдохте да ми помогнете? Ами брат Петре, казаха, вика, там в църквата, че ти си станал ченге, вика, и Бог те е поразил. Е, нали сте ми приятели, нали ме познава, какво ченге съм? Разбирате ли какво правят враговете? Какво правят? Веднага разнасят лъжи, измами. Станал съм предател. Когато ми предлагаха да се разпиша, и сега тия, които гърмат даже по телевизията некои, еми, мен ме пратиха в Лондон да завърша богословие. Как те пратиха в Лондон? Преди ти да отидеш, мен ми предложи. Срещу един подпис. Подават ми там готова молба. Вика, ние сме те проверили, ти си сериозен човек, стабилен, имаш влияние върху масите, ще те направим, вика, пастир православната, т.е. първо казаха 50-та, конгрешанската или епископ в православната църква. Какво трябва да направя? Ами само един подпис, вика, е тука, молбата е готова. Но прочетете ми да видя копищата. До началника на Държавна сигурност на Народна република България. Молба от Петър Иванов Велев. Другаро началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам, че ще изпълнявам всички ваши заповеди наред. Петър Велев, заминаваш, вика, за Лондон, да учиш богословие и оттам се връщаш такъв епископ или... А, викам, няма да стане тая работа. Защо? Еми, началника на Държавна сигурност може да ми каже да те застрелям. И аз безпрекословно трябва да те грабя. Ай, глупо сте говорили, бе, как ще кажа да... Няма, викам, да стане. Няма да стане. И след една седмица двама братя заминаха да учат в Англия богословия. И се върнаха и станаха пастири. И умреха. И се радвам. Загинах, умрех. Това е истина. Погребах е. Единия стана 50-ния, председател на 50-ния си, он е на конгрешанския. Това е факт, това са фактите. Това са фактите. И сега същата историята продължава. Историята продължава. Идва времето, когато ще застанем пред Божия съд и тогава всеки ще отговаря за себе си. И ние трябва да се слушаме в съвета на апостол Павел. Да правим това, да се трудим. Да се потрудим за тия, които са около нас. За болни, за измъчени, за страдащи. Аз вярвам, че тия хора, които дадаха тия средства за Петромир, си направиха спестяване на небето.
спестяване на небето. Той е човек и със 130 лева пенсия. Как да живее? За ток, за вода, за храна, за облекло, за какво да си купи? Със 130 лева. И се намериха хора и викат тия пари на Петромир. Тия пари си ги спестихте горе в небето. Научавате друг некой, че е болен. Помогнете му. Помогнете му и на него. Аз знам, че между нас има щедри хора. Те са тука. И те ще си получат, щедро ще бъдат благословени. Нали? Бъдете щедри, защото който щедро се е, щедро и ще жъде. Така е писано. А който оскъдно се е, оскъдно и ще жъде. Сега има един затворник, един хитрец, тук идваше при нас и просише. Първо беше Николай или беше първо? Да, да, да. А после си... Данчо... А, Данчо. Данчо, на... а наистина е Данчо. Осъден на 6 месеца затвор, нещо са го панали, че краде си го. И сега му предлагат амнистия, да бъде помилван, но му трябва адвокат и 200 лева да плати на адвоката. И сега той е наш брат, колко е брат, не вярвам, защото лъже, ще даде 200 лева на адвоката и адвоката му обещава, че го извади от затвора. И той пак ще открадне. И сега този адвокат на кого служи? На правдата. Гледах един филм, много известен артист, френски, може да знаеш кой е. Той отива в затвора и ги изважда от затвора, като гарантира за тия хора. Гласува доверие на затворниците и казва, аз отговарям за него. И те наистина, бивши бандити, стават порядъчни хора. Некакъв филм беше, ама не знам. Как се казва артист? Гласувам доверие. И сега Данчо казва, моля ти се кажи в църквата, ако може някой да ми изпрати 200 лева, да ме измъкне този адвокат от тук от затвора. Остават ми още 6 месеца и 13 дни ли каза. Той изкарал един месец вече. А, той един месец е стоял. Да. Ако има такъв, който иска да помогне на този затворник, да се обади. Но да се помолиме, той човек да се покае там в затвора, да се свести, да се опомни и повече да не помисля да краде или да върши нещо, някакво престъпление, а да стане порядъчен човек. Един ден си вървя по тротоара по Опалченска и там на едно кафе трима младежи седат и пият кафе и викат, брат Петре, и аз викам, кажете какво има, може ли да те черпим едно кафе? Да, може, кажете какво има. Ние сме бивши скинари ли, как ги казват тия, скинари. Мразехме циганите. Видиме ли циганин бой? Бой, страшен бой. Идвахме, вика, и на вашите събрания на Булина и Вада. И там се разправахме с тебе пред вратата. Аз помня, че се разправах с някакви такива и ми казвам, как ще ви, и той човек ме, циганин, българин. Ами, ако неговия баща па бие твоето дете, какво остава? Къде отида тебе, що ги бият и тия хора? И започнахме, вика, да ви гледаме, да ви слушаме. И сега, вика, ние тримата сме пазачи в затвора. Работиме като пазачи в затвора. И пазиме циганите да не ги бият. Разбираш ли какво ти говорим? Разбрах, променили сте се. Променихме себе. Ма защо сме ги били тия хора? Само шалко са минало, че са родили цигани. Защо? Променихме се, викаме. Сега се вика, пазиме ги, никой да не ги бие. И ме черпиха ме едно кафе. Така че ние благодаря на Бога и за това момиче, което ме спре сега там пред университета. Чичо Петре,
Кажи ми, момиче, познаваш ли Радостинка? Аз слушам вашите предавания. Ето има много хора. Дошла е тук, молили сме си, била е болна от диабет. Как е диабета? Добре съм, няма проблем. Разбирате ли? Е, това ни насърчава. Нали? И затова ви казвам, стига сте се оплаквати, ами помислете какво Господ е сторил с вас. Помислете и прославяйте Бога. Защото това ни насърчава. Това ни насърчава. Благодаря на докторите, които се Мария Райкова, Искра Тонева и другите, които се грижат за мене, за моето изцеление. Обаче най-много благодаря на Бога, защото на 50-ница аз не мога да се оправя тази аритмия. Не се оправя. Пия едно, друго, трето, четвърто, ръкащо. Райкова казва, бе, къва е тази аритмия, бе, откъде идва, откъде идва тия тайна? Откъде идва тия електрически импулси до сърцето да топти бързо-бързо или да забави хода? Откъде е тайна? Отидах, Светло ме закара, бе, камарци, понеже имате много поздрави от Боремира. Сега ми се обади, тя е на някакво манастирче, Свети Илия, и там имало курбан. И мога ли да ям курбан? Абе, какво се плашите? Не слушаш ли какво прави там свещеник? Не, курбана, а светена храна. Ами, свещеника вика, чете там и каза, Господи, освети тая храна да бъде за здраве и церене и спасение на тия, които едат от нея. И ти сега не смееш да едеш. Не смееш, защото това е курбан. Не е курбан, те го казват курбан. Курбана е да се заколи с кръвта на овцата, да се помажеш и да ти се простат греховете, това е Стария Завет. Но така е останало. Това е осветена храна за хората, които са там на събора. И така на събора в Долно Камарци ми закара, той вече всичко беше свършило, обаче светената вода беше останала там на една маса и китката до съда. И аз отидах там, вземах си от китката, натопих я додолу и се напоих целия със светена вода. И се прибрах и край със сарите. Амин. Слава Богу. И чест да рите. Слава Богу. Един, втори, трети лекар, нали, в къде ме праща тази Елия там в тази на Чирков клиниката. И тя, жената ми дава някакви лекарства за аритмията, то пък пулса ми започва да гърми към 100, не може. И така, Господ е това, който лекува сърце, мозък, той ги е сътворил. Страшно и чудно сме сътворени. Бели бъбрици, това бъбрици, черен дроб, бел дроб, аритмия, не знам. Сърдечни, мускулни, панкреаси, жлъчки, всичко лекува, защото той е сътворил човешко тяло. Лекарите се трудят хората, помагат. Нали, казвал сами. Директора на болницата в Балчик се разболя. И извиках да се моля за него, викам, с вас е трудно, докторите, защото вие искате да си го представите как става изцелението, а аз не мога да ви го представя, защото нищо не разбирам. Аз викам, се моля, Господ го изцелява, как го изцелява, не знам. Вика, говори, говори, вика, аз не вярвам на медицината. Ма как не вярваш на мен? Ти си директор на болница и не вярваш на мен. Не бе, аз вярвам, ама не вярвам, че медицината ще ви изцели. Аз съм болен и знам, че медицината не може да ми се. Имаме граници. Ма как не вярваш бе? Некой викам си чупи крак или ръка и ти му наместиш, нали, костички, гипсираш го, нали. Това човек лежи един месец, сваляш гипса и човека ходи. Ама кой го заварява? Е, аз ли правя да зарасне коста? Аз ли доктора правя да зарасне коста?
Разбирате ли? Бог си е направил така, че да си зараства костата, да зараства. Бог е дал, нали, самата... Да не говоря тая дума природа, аз не съм против природата, защото те обожествяват природата, върши тия работа. Не е природата, Господ го е направил така, че да зарастват. И затова му казвам на Мирослав и да се молим и за Мирослав. Пак с нощи, ами аз може би съм похудел Святи Дух. Абе никакъв Святи Дух не съм похудел. И ще се молим и сега за него и вярвайте, ако имате други проблеми. Казвайте, предлагайте. Владимир, дух на страх. Да, и опазване от сексуални проблеми. Тане. Аз имам здравословен проблем. За? Здравословен проблем. Проблеми ти имаш, ти. Добре. Вот. Да се помолим и, както ти каза, за младежите, които кандидатстват и които има вече приети, да станат добри специалисти. Амин, да станат добри специалисти, християни, християни, да има християни в болници, да има християни в Министерския съвет, да има християни в Народното събрание. За съжаление, какъв Козовски имаше един народен представител и към брат Петре, 90% в Народното събрание не са вярващи, лъжат. Викат Бог да пази България, но не вярват. Не вярват. Ето, аз съм християнин и ти казвам, втори мандат няма да ме приемат, защото аз ставам и им говоря и им казвам. Докато не се покаяте, няма да се оправи България. Докато не се покаяте в Народното събрание, в Министерския съвет, няма да се оправи България. Какво значи покаяние? И промяна. Трябва да се промениме. Стига сте злобели едни срещу други. И днеска, и утре, и вчера, едни срещу други ще се издадат. Така ли трябва да се говори? Така ли? Нали сте братя? Нали сте българи? И всички са Левски е техен патрон. Нали? Наслагали са по стените Левски. А, така ли ги е учил Левски? Бийте се едни и други и грабете това народ и така нататък. Обаче не го държат отпред, кое? А го държат отзад и не го гледат също. А, Левски го слагат зад гърба си. Зад гърба, а, не, насрещу, защото да се срамуват тяло. А още да се молим и за тия младежи, които са вярващи, ама им е трудно да приемат духовния свят. Трудно им е да приемат, че има и ангели, и демони, и смятат, че е така. Да, така, вярваме, някакси, Бог милостив, той ще спаси абсолютно да. Всички човеци, ама не е така. А, Алексей, а, чекай. Аз. Добре. Възстановявам. За тебе ще се молим. Бях някъде се молиха свещениците за мене, получих много голямо подобрение. Много голямо. Добре. Слава на Бога. Вчера. За вчера сте. За вчера? Да. Вчера. Слава на Бога. Слава. Но още има така. Чуйте го. Не се... Димчо вчера дойде тука, е тука, е тук, застана и един свещеник се помоли за него. Аз бех е тука. През цялото време, докато свещеника се моли, аз чувствах помазание, е тук върху главата ми. Е така, отгоре, това помазание баща ми го нарече медовина. Каква е тая медовина, която идва върху мен? Е това е блаженство, което идва от небето и върху Димчо и върху мен. Когато се молеше православен свещеник, ами. Чуйте ми всички протестантски пастири. А, ние го видиме там, има, вика, икона, там Петър Велев говори. Хибрид. Съдния ден ще видите. Дали този свещеник е бил с по-големо помазание или ония, които го критикуват. А той ни прие тук, усмихнани се приени. Нали, има такъв обичай, православната църква, да се плаща, Димчо пита колко струва така. А, нищо не струва. Нищо няма, нищо не струва. Еми. И сега ние да и отправим православните, защото те са православни. Или православни, ама са християни. И през цялото време, докато те пееха, ама пееха, и двамата свещеници пеят от сърце и душа. Така пеят, че те кара и ти да почнеш да пееш. Докато има такива, които мрънкат.
Истината, някои църкви мъркат и не ги чуваш по-говорят за Господа. И затова благодариме на Бога, за да им чу Бог да се смири над съпругата на единия свещеник, нали? Имаш... Да, да, Димитрина. Димитринка. Да. Димитрина, Алексей. Значи аз искам да благодаря на Бога, синът ми... Чакайте, че не чува, моли. За синът ми, значи аз миналия път ти написах, във вас ви написах името му Емануил, само го записах, ми изкара отлична оценка на най-тежкия си изпит. Най-тежкия си изпит, изкара отлична оценка. Най-тежкия си изпит. Отлична оценка е изкарал. Изкарал е отлична оценка. Да, най-тежки си. Слава на Бога! И други хора се молихме и те са изкарали. За трети се молихме да влезат по университета. Влезнали са всички, слава, които сме се молили. И има един въпрос. Лора, какво стана с Лора? Ти влезнали някъде? И аз влезах с Божията помощ. Къде? Божията помощ. Къде? Слава на Бога. Ирина. Благодаря на Бога да се моли на Бог да усъвършенства и моето изцеление. Има подобрение, напълно да стане изцеление. Да, да бъде излекувана напълно, има подобрение. Има подобрение. Да. Панкреасът, това апандисита, оправили се? Ами не се установява за сега какъв происход, обаче има така на едно преживяване, получих бъбречна криза, отидах на уролог. Той каза, бъбреците ти имат някакъв минимален проблем, но не от там болката. Нали? Господ поступи тази болка да изчезне. Не от бъбреците, но има още болка. Да. Имаш болка? Да, напълно да изчезне. Ами добре, добре. Ще се моли да се махне и болка. Да. Но тя ще се махне, когато органът е здрав. Докато има проблеми и възпаление, тя е сигнал, че да, трябва да бъдеш внимател. Да. За дъщеря ми да се молим, когато пътува в момента. Пътува? Да. Да я пази. Добре. Имам един въпрос. Не, въпрос и не. Въпрос е не, защото ще се размият работите. Сега ще се молиме. Кажи, ай. Да се помолим за изцеление на венци и кръвната ми сахар, Господа нормализира на мен. Теб? Да, и за изцеление на венци и макашница, така чувства се... Премериха ли ти тук температурата? Да. Няма проблем. Няма, слава Богу. Добре, за стара Райна. Иво, какво оправили се там с Иво? Не, той е Иво. Пари, зема, зема. Парите мъжа ми ги е дал. Объркал ли се, какво ме е станал, ето го тук, дал ти парите. От банката е стеглил от Ботевград 5000 и 2400 други. 7400 други. И сега аз не знам, имаме една диска. Внимавайте де... с тия майстори. Пълно е с майстори, фалшиви хитреци, които ограбват народа. Особено пак такива вдовици, горкои. Горко им! Ще намерят някоя вдовица да я ограбят, да я направят нещо и горко им. Ами те са казали 2000, даже после 400. И той какво? После му са казали, Иво, ви казвам, слушам, че те му викат, те ни трябва, то тук направихме това, то тук направихме още другото и още другото 5000 още. То 7000 те. Ето го тук, той вижда, че се объркал, аз какво направя. И сега... Вчера сестра ми пее от Петрич ми каза, Цеце, как можа той Васко така да стане? Е, вика му, не знам как е направил. Не знам. И тя ми вика, имаме ние първа братовчетка, която е в джандармерията и мъже. Тя вика, защо ни се обадите да отиде и да ги стегнете, да му върнат парите. А Иво вика, как ще ни върнат парите? Той е подписал тате, той се е съгласил. Абе, ще ви запалят къщата, бе. Да, как ще ни върнат? Да справяме ли за Бога, че ще ни запалят къщата? Обаче, на единия майстор... На началника, на пето районно, ми е съученик, полковник Никола Ангелов, така. Аз го познавам. Познавах го. Познавах го, пето, да. Ние сме седели на един чин, като ученици, като деца. Аз не съм разбрал, но негова друг мой съученик, викам, какво прави друг, той също беше от Байло,
Какво прави Николай? Ами прави, запалиха му вика къщата в Абайло. Разбирате? Началника на Пето районно му запалиха къщата, това ваш ще се чудат с вас. Бягайте, не се разправите с тия бандити. Значи като дадах парите, на другия ден трябваше да довършват на майстора колата му изпрегна скоростната кутия. Ама той ще си плати двойно и тройно, това Господ ще го направи. Един чу ще ми каже, един ми ремонтираме двигател. И ние с Тимчо тръгнахме да зареждаме ли, къде беше? Мина 5 км, пух и гръмна двигател. И после влезнаха му в работилницата, ги обраха и го украдаха, това майстор. Същия майстор. Той си мисли, че така Господ не види. Праведният съдя е Господ. А Господ Исус казва, щом ти взимат ризата, дай му и горната дреха. А Бог ще се справи с те. Но по този повод, нека да кажем така, в момента, в който човек попадне в трудна ситуация, към Бога да вика и към църквата. Сега, ако Васко се беше обадил, щеше да има някаква реакция. Да, трябваше да се обадите, да знаем нещо. Се молиме, ние като се молиме и вие като се молиме, молите Господ, че проби. Като те идват и почват да разтурат, вие не знаете какво нещо е. Идват и разтурат това, което не трябва да правят. И го правят. Внимавайте с тия фирми и тия фирмички, внимавайте. Не знаят какво искат. Е, Димчо ще ви каже с тоя на мене там манастира. За претрасането иска 2500 лева ли искаш? И аз вземах един помощник, за два дена претрасих манастир. Значи иска 1500 лева. И той я досан, понеже го изпълнихме желанието. Спираме там Димчо да ядеме в долу комарци на площад и той. Ти бе, на тебе кракът ти няма да стъпи повече в това село. Чуваш ли когато ни говоря? И аз чуя го гледам. Защо бе? Как няма да стъпи? Кой си ти ще ми заповядаш? Къде да стъпам и къде да... Ще видиш! Отиваме след няколко месеца, не мога да говоря. Тук е си възслужили една тръба такава. Операция? Слага си пръста, за да кажа... Не мога да говоря. Дали? Ще ми заповяда да не стъпам в това село. Защо? Защото... Ще да излъжи църквата да вземе 2500. И като ги вземе тия 2500 за два дена, какво ще направиш? Ще забогатеем му. Ще забогатеем му. Те не мислят, те не разсъждават, че има Господ, който вижда, който наблюдава. И сега, нали, слава Богу, нали, че това каза главният прокурор, обича нема телефонни. Какво беше? Терористи. Вие чували сте за телефонни терористи? Не сте, нали? Ама чухме, че били отхитрено. Един път гръмна там влаката ги помете и след това ги изпотроши им всичките градини. Това беше след такава градушка, беше ги унищожил от цялото село. А те хитруват, нали? И хитрено. Ама това хитруване носи върху себе си проклятие. Проклети! Така че и те ще пострадат. Но има и нещо друго, искам да ви кажа. Ние много пъти сме говорили с вас. Когато в моят дом има крадени предмети, тогава дявола праща негови агенти. Праща, чувайте ме добре, когато в домовете имате крадени предмети, дявола ще прати негови агенти да ви ограбят. Защото той има претенции пред Бога и казва, в този дом има откраднато еди какво си. И аз тук имам власт да дойда да го обера този човек и Бог му позволява. И казва, що ми има крадено, взимай си го. Взимай си го. И затова очистете домовете си. Очистете. Един наш брат повярва, той сега е офицер там в КАТ и е краднал от завода мечици, такива
нали, флашки, мечици, инструменти, борги, най-различни работи. В един чувал, в един сак, отивам на портала и казвам, аз стана християнин, краднал съм от тук инструменти, искам да ги върна на инструментала, това не му казал. Абе, аз съм махал тук, вика, бе, те са ги отчели там, бе, те са ги отчели, те са ги... Не, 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 аз трябва да ги върна. А, искаш да кажеш, не кради, не лъжи, не убивай, така ли? Еми така, не кради, не лъжи, не убивай. Отидах, вика, дадох ги там на инструменталата. Абе, ние сме ги оправили, нищо, че сте ги оправили. Аз да съм чист. Товар се свали от плещите. Товар се махна от плещите. Не дейте пипа, не дейте говори, защото нали, Господ ни вижда и едва ли има човек българин, който па нещо да не е откраднал. И тук не знам една сестра, аз не съм краднал нищо. Какво си работил? Ами чита водителка. Е, не си ли взимала там листа, химикали? А, химикали съм взимал. А листа и листа съм взимал. А други работи нещо ли си ли взимала съм? Ами не дейте пипа, не дейте пипа. А тие, ама те държават, они ограбиха, вика, цели заводи, откарнаха, аз сега тук за две химикалки. Ама нема да се сравняваш, бе, пред Бога химикалката е грех. И завода е грех. Боже си отговаря за завода, дето откарна ти за химикалката. Една сестра вика, не съм краднала, не е верно. И ние се молиме, Господи, тя е покойна, Елена Занкина, Бог ви цари от диабет и от рак, да. И от псориази. Господи, краднала ли е? Да, краднала е цветя. И тя, ао, верно. Като видя хубави цветя в някой двор, вечер ме вие се набера един букет и си го сложа, вика в хол. Еми, тия хора, тия две цветя са ги копали, повивали, за тебе ли са ги? Е, та цветя, еми цветя. Не може да крадеме. Добре, ще се молим. И да се изправим. Господи, благодарим и ти, че ни събрана вечерна молитва. Съжаляваме за всичко, което съгрешихме. Съжаляваме за всяка открадната вещ. Игла или химикалка или листо или нещо друго, каквото и да сме откраднали, молим те да ни простиш, Господи, и да опазиш домовете ни от крадци. Ние те молим и за това, което е станало с брат Василий, сина му Иво, тия разбойници да бъдат разкрити и изобличени. Ето, наказанието е дошло, неговата кола се е изривила там, и той е загубил много повече от парите на тия сиромаци. Ние знаем, че ти си мъздовъздател и затова искаш от нас. Не си отмъщавайте, оставете на мен отмъщението. Отмъщението е мое, казва Господ. И затова те молим тия хора да ги докараш до покаяние, да се свестят, да се замислят и да видят колко са вземали от тия хора и колко са загубили. За да разберат, че са загубили тройно и да се покаят и да дойдат до покаяни, за да бъдат спасени и душите, и на крадците, и на хитреците. Молиме те за Петя, изцерия, Господи. Изцерия, изгори раковите образования. Молиме те за Мирослав. Господи, освободи го от този дух лъжлив, който го лъжи, че е походил Святия Дух. Освободи го от този лъжлив дух. Моля ми те, придай му вяра и помогни му да застане твърдо и да се противи, да го отсече и да го пропади от себе си и да не му вярва. Благодарим и ти за подобрението на брат Димчо и сега те молим за пълно божествено изцерение. Съвършено изцерение на духа, душата и тялото. Господи, благодарим и ти за това, че чу молитвите за тези брати и сестри, за които се молихме, за изпитите, те са вземали изпитите, за тия, които влезнаха в университета и те молим сега да ги насърчаваш,
да им даваш силна памет, да бъдат добри ученици, да станат достойни граждани на България и да заемат постове по различните места в страната ни, вярващи хора, които имат страх от Бога и срам от човеците, да заемат такива длъжности и да работят честно, за да се възстанови страната ни от това разграбване, което до сега се върши и сега продължава. Ние те молиме да опазиш, Господи, съдиите, прокурорите, полицаите, войниците и всички ония, които пазят съкровищата и здравето и лекарите и хората от бърза помощ, които се грижат за здравето на народа и за богатствата на страната ни. Молете, ако има такива продажни търговци, министри, които продават България, да ги разкриваш и да ги наказваш, за да се опомнят и другите да имат страх. Да имат страх от Тебе, Господи. Молиме Те за вярващи управници. Молиме Те, Господи, най-после да чуеме управници, министри, да изповядат името Ти пред народа. И народа като чуе, че техните водачи вярват в Тебе, няма да се срамуват и те да повярват и да се обърнат, за да бъдат покрити греховете ни и царена земята ни. Молиме Те, Господи, смили се за нас, смили се за всеки един от нас, мини от човек на човек, от сърце на сърце. Молиме Те за пълно изцеление на сестра Ирина. Ето, има подобрение, но те молим за пълно изцеление на духа, душата и тялото. Пълно изцеление на сестра Райна. Пълно изцеление на брат Димчо. Пълно изцеление на всеки един на брат Владимир. Освободи го от страха. Помилвай го, Господи. Молиме Те, Господи, и за Марко. Развържи го от този демон, който го лъже и го мами. Мило за Лора и Емилия. Мило за Елия. Не знам дали ето за Ели. Мило си за Елия и цери щитовидната и жлеза. И цери брат Антонио, Господи, съвършено и цери тялото му. Молиме Те сега, Душе Святи, и навай от глава на глава, от сърце на сърце. Мини през телата ни. Със силата си от темето на главите ни до петите ни и изцерявай в името на Господ Исус Христос. Премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай томаси, черва, панкреаси, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожи, изцерявай, Господи. Халилуя, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, изцерявай и освобождай от душевни болести. Милост за Твоя народ. Милост за България, милост за свещеници, милост за пастири, милост за управници, милост за министри. Господи, смили се над народа ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, опази труда на земеделците. Милост, Господи, за труда им, не допускай унищожителни градушки, бури и урагани. Молиме Те, опази страната ни от катастрофални наводнения. Опази страната ни от катастрофални земетресения. Молиме Те, опази нашите сънародници по целия свят. Господи, където и да са, в Рим, Берлин, в Лондон, Нью-Йорк, в Москва, в Пекин или в Токио, където и да са, там където са, бъди с тях и пази ги и помагай им, Господи.
Пази ги и помага им Господи на силите. Молиме те за оние които са в Южна Африка. Помага им брат Петко и другите наши брати и сестри. За Тошко и за другите които са в Южна Африка. Бади с тях. Които са в Австралия и там бъди с тях. Господи, благослови народа ни. Молиме те, Господи, благослови и Петромир и изпълни желанието му да види Нью-Йорк. Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти. Бъди с нас и благослови ни и благослови нашите роднини, родините на бащите ни, родините на майките ни. Помилвай ги, привлечи ги към себе си да познаят истината и да намерят вечния живот. Сине, да ви досмили се над нас. Всички болестни, зли, нечисти духове, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни, напуснете църквите ни, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, помилвай ни, слава Тебе! Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче святи и праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една света, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти за сестра Таня, пропуснахме, има здравословни проблеми, и цари нея и освободи сина й от алкохола. Молиме Ти за дъщерята на брат Алексей Патува. Нека това пътуване да бъде сполучливо. Молиме Ти за всички наши брати и сестри, които пътуват по въздуха, по море, по суша, да стигнат на определеното място. Опази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Опази ги по пътищата от пияни и другирани шофьори. Господи, благослови всички наши брати и сестри, които в момента пътуват. Поклон на името Ти. Амин. Амин.
днес е празника на свети пророк Илия. За него знаеме, нали? От Библията. Да кажа няколко думи за пророк Илия, да почитаме пророците, да ги обичаме. Господи, избиха ти пророците, останах само аз. Да, нека да братите да каже, после може да... Една част. Ако имате откровение, видение, да, да. Но моля ви се не двусмислен, а ясни, а не ваше мнение. Не говорете вашето мнение и не го представайте за откровение от Святия Дух, защото така ще станете, много бързо ще станете лъжи пророк. Ще си въобразявате, че Бог ви говори, а не ви говори Бог. И така, ако имате видение, ясно, виждате това и това, казвам. Брат Христо, имаш думата. Или кой иска по-напред? За кръците, там при брат Васил и Стаци, там. Молитва за защита на имуществото и финансите, които Господ ни е дал да преживяваме на тази гръцка земя. Молитва за защита. Трябва да принасяме. И аз от няколко месеца и аз се молям. И защита и труда на ръцете ми. Ние вчера, като тръгнахме от дома, на вратата се помолихме. Бехме с Димчо. Господи, ето тръгвам си. Това дом няма никой. Пази дома ми, два пъти го разбиват. Нали, откранаха там, монитор, нещо, лаптоп, не знам колко знак. Пази го и той го пази. Оставаме го в ръцете на Бога. Когато почна да се замоли за Вики на Гава, така общо власт имащи там, полицаи, и лекари и така нататък. Припомни ми се, първо Тимотея, втора глава, от 1 до 3 стих, който казва: а преди всичко, молете се за всички човеци, преди всичко, за царей, които са на власт, на другата, право каза, за властимащите, за да помине тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Владимир, да кажа ли, да не кажа ли една дума? Ще го кажа. Непослушание. Не знам какво значи. Той ще знае. Когато почна да се молиш на няколко пъти, изцелявай, изцелявай, върху мен дойде, както казва баща ти, благина. За земеделците. Пак молитва за подходящи природоклиматични условия, за да има хляб, зеленчуци, плодове за сиромаси и народ. Това е. После искам да ти кажа нещо, мъка. Ами що, нема да го казваш, кажи го сега. Не, ще ти кажа. Добре, не е то откровение. Понеже два пъти говори за твоя баща, че се е съблазнил от съвсем така. И аз си спомних, че моят дедо Христо, дед съм кръстен, искал баща ми и чичо ми да ги прави там, право връщането бебе, Бог да ги проси всичките, аз попове, свещеници. Обаче баща ми по същия начин, както твоя баща е видял тази сцена. И вика, не, не. Това се е повторило при моя баща, като при това. Да, това е добре, казвам, защото да знаем. Защото хората гледат на нас. И наблюдават. На мене са ми казвали, колегите, аз като нещо се разбират, ами те викат, Петре, аз мога да правя тия, да се казвам с хората, ама ти си християнин. Ти си християнин, един наблюдава. Поведението си... Не, получава сега, че все едно се повтарям, брат Петре, ама така е, това е факт. Ами не може, сега виждате, че аз не се радвам, че са убити, напротив, не въсе на това, че живи са го изгорили един и другия са го заховали там на кръст. Не, с камъни са му натиснали ръцете, така казваш един такова. С камъни, обърни камъни. Обаче те са били за съблазън. За съблазън. Ама горкопа на тия, чрез които са наказани. И техните, сироите, страдат. Та не сме ние тия, които да наказваме.
а да се моли. Това е в Усовица, брат Петре, той се вам този свещен. В Усовица. Това са с камъни, в Усовица е снимал. По повод на реколтата и добивите, производителите се оплакваха, че добивите са намалели от 800 на 400 кг пшеница от декар. Така че има някакви причини. Но пак са достатъчни, те даже много изнасят. И после пък обратно внасят, не знам защо. Това е някакъв вид търговия. Защото в определен момент има недостиг и се качват цените, може би. За Мирослав. Значи виждам едно влечуго като гущер, казват им комодски варан. Той е голям, много голям. Като крокодил е, ама не е точно крокодил, защото си е гущер. Виждате, че е гущер. Ами и ложа като. Така. За продажните министри. Горко им. Краят им идва скоро. За изцерение на различни болести, за които се моли, чувам молитвата Отче наш. Може да се молиме и със символа на вярата. И за българите в чужбина. Виждам един диригент. Така. Болните, които ме болят. Елина. Моли се с Отче наш. Аз от опит си го казвам. Когато се моля с Отче наш, участвам, усещам помазание. Много евангелисти, аз съм слушал проповеди на Бачо Киров, ние няма да се молиме вече с Отче наш, защото ние имаме Святия Дух. Кой е с този Отче наш? Той е Твореца на Вселената, как няма да се моли? Молете се. Молете се с молитвата Отче наш. Преди Пачо. Приемат Святия Дух, ама Отче наш не приема. Искам да благодаря на Бога за всичко това, което прави. Сутринта, понеже по служба трябваше да ходя в Централно управление. Централно управление беше заградено от някъде с полиция и беше зорко пазено заради протестите, защото имаше сериозен протест. Но това, което чух от един от водещите, каза да се обърнем към БАН и да ръкопляскаме, защото в БАН се намира интелекта или знанието, което ще извади България от кризата. Аз не съм много съгласен. Но това казаха. И не, голяма врява беше, голяма глъчка. Аз си свърших работата и си заминах, но и българите в чужбина се хванаха да протестират и те. Да се молиме да се вразумат всички. Бог да ви благослови. Сашо, в БАН има хора, полковници, които ги направиха академици. Да. Не, аз не съм съгласен. Абсолютна номенклатура, да ги пасе по-добре. Абсолютна номенклатура е в БАН. БАН. Аз само казвам, който казвам. Можеш ли някой... Може ли си някой по време на комунизма да не е член на партията и да влезне в БАН? Не може. Еми не може тогава какво? Не може. Това е мозъка на България. Мозъка на България е на... Има много мъдри хора в България. Много кадърни. Но те не искат да се разправят. Не искат да се занимават. Не искат да се занимават. Аз имам... Братовчени, които завършили университета с пълно отличие. Кадърни, баща му беше професор. Не иска да се занима. И точно такива хора трябва сега ние да се молиме новите младежи да израстат, вярващи младежи, вярващи студенти, вярващи инженери, вярващи специалисти, които да поемат България. Другото е номенклатура. Какви беха там? Рафак. Отидат там, карат 2-3 месеца и го... Удостоен инженер. Инженер е друг път. Добре. Всеки народ има това правителство, което заслужава. Затова не дейте да бъркате, защото това си заслужава.
Това е истина. Господ да се молиме да ни даде вярващи управници. Тогава нещата се променят. Умилост. Така иска да каже некото да аз и. Докато се моли и този онзи благослови истина до брат Димчо. И ти нямаш някакво откровение за брат Димчо? Не. Защото усетих силата тук, точно би на брат Панчо. Да. Отче наш. Очаквах нещо да кажа, ама... Да, нещо не. Отче наш. Не знам защо не... Дали не е някакъв тип от злото. Не, не. Не, отче наш. Отче наш. Отче наш до него. И за Димчо му. Престол му се дава като дума. Ама за кой сме се молили? За брат Димчо, нали? За брат Димчо. Да. Престол. Еми пред Божия престол, да застане и да се моли и да вика. Или да се молим за него. Добре. Ако искате, защото закъснахме и който иска да остане, за пророк Илия да чуеме нещо. Преди това, ако е удобно, един нов завет, издание, пише съвременен превод от Библейска лига, според мен е еретично да. В една част, в която пише накрая последните текстове от първа глава на Матей. Но нямаше интимна близост с нея, докато тя не роди сина си, а Йосиф го нарече Исус. Как развиват тяхната ерес, се развиват. Библейска лига, Спаска, дойде и вика. Нямаше интимна близост. Ме мъчи нека от него. И я кара да се убива. Какво ще се случи с тази книга? Мога ли да е? Декор съм завъртал това. Погъня. Внимавайте какво четете и какво мисля да я види, да бяга от нея далече или да я унищожава, който е им. Кой който ви да я пише, но наявно знаваше, че тя ме води първородни си син. Значи Матей 1.25. Това е друго. Това е друго. Нямаше интимна близост. Съвсем... Същото е. Натрапчиво. Смяташ ли, че е същото? Не е същото. Отделно е от това, а тя, какъв е смисъл? Нека да кажем няколко думи от това. Ама колко пъти го дърче? Да, само това. А, той продължава да го дърва. Алексей. Слушай. Много... В гръцкия превод е... А той не я познаваше, но тя роди първородния си син. Това означава ударението върху това, че той не се е докосвал до нея, а тя е родила първороден син. Това го говори Мартин Лютер, това го говори Цвингли, това го говори Калвин. Ударението е върху това, че той, който чете, че този първороден син се е родил без да я докосва мъж. Това е значението. А не тя, а после. Няма никакъв друг смисъл. Никакъв друг текст. Това докле са го превели антихристите. Е като тия тук в Библейска лига. Всички са ми приятели в Библейска лига. Там където работеха. И тая директорката на Библейска лига дойде у нас и казва: демон ме кара да скоча и да самоубия. Знаеш ли защо? Ти защо си писала там в Новия Завет, че Юда е брат на Исус Христос? Ама нали Юда каза, че е брат на Яков, а Яков е брат на Исус. Кой ти каза, че Яков е брат на Исус? Вие разбирате ли какво става? Тия хора ще ги изтреби Господ. Те си мислят, че са направили, кой знае какво велико нещо. Не може да променяш една буква в Библията.
Една сричка не мога да променя. А те си нагласяват нещата да ги нагласат. Това превод, който са направили от Библейска лига, да? Не е от еврейски, не е от гръцки. Не от гръцки. А ето току-що от английски. Не, де, може би от английски, но и на френски го ето тук го откривам и смисъл му е пак същото. Йосиф я взе за жена и нема с нея сношения, докато... Докато. Да. Значи това идва от така, английски, френски. Идва от някъде. Да. Какъв е смисъла, нека да се запитаме и като вярващи хора, и като хора, които сериозно разсъждават. Какъв е смисъла на едно изречение, в което се пише, ами той Йосиф нали си е женен за нея и след това си имат съпружески отношения, обаче в този период нямаха такава интимна близост. Каква информация, по каква причина този текст стои в Библията, забележете, не къде да е, в Библията. Какъв може да бъде друг смисъл, освен този, за който става дума? Че детето се ражда без мъж. Без намеса на мъж. Без мъж. Това е смисъл на това изречение. Никакво друго. А не друг. Това е. Съжалявам, обаче всичко останало е ерес. Всичко останало е ерес и попадате под проклятие. И това го прокарват под претекст, че този превод е нов на разбираем съвременен език. За да помогнете. Защото да. Те го разбират така. Така и имам 10 библии тук и ми излиза на същия превод, ми излиза на лесно за четене. Библия лесно за четене. Лесно за четене, да. Или подобна библия. Разбираем съвременен, по-съвременен език. Лесно за четене, така са го написали. Подобна. Значи подобен превод има най-добрия английски превод. Това е New American Standard. Много професионален превод може да се намери. Казвам ви това, преглеждал съм го в гръцкия превод. И там съюза е, който е употребен тукле и е даден пример. Той съюз е за противопоставяне. Пише така, този съюз е за противопоставяне, да, а не за време. Да. В гръцки език. И означава, а, но, обаче, ако, обаче, и докле за противопоставяне. И пример, той я обичаше, не, Докле. Докле, докато има и докато. Докато за противопоставя. Да, да. И има такъв пример. Той се мислеше за много мъдър, докато действително беше голям глупак. Да. Докато. Това има български, не го има. Да. Противопоставя. Противопоставя. Той. Транскрипция на английски. Не я познаваше, а тя роди. Той не я познаваше, но тя роди. Разбирате ли? Това е смисъла, но тя роди без да познава мъж. Това е смисъл, а не е друг смисъл. А той е другия смисъл, си го нагласява. Кой го нагласява? Еретиците и антихрист. Защо? За да оправдава блудството си и прелюбодей. Така им е угодно. Така им е угодно. Нали така им харесва? Да няма девици, да няма девственици. Да няма, не имало девственици. 144 000 девственици, които не са се докоснали до жена и не е имало лъс в устата им от 12 000 от всяко еврейско племе. Знаете какво чух от един навод? Това били 50-те пастири, които не били стъпили в друга църква. Защото църквите били жените. Отият в адвентната църква, същата лъжа, адвентистите били адвентните пастири, които не били застъпили в католическа и православна църква или в евангелска църква, защото католическата църква била Изабел,
а евангелските били нейните деца. Е това го чуква в адвентната църква. Е, и втори път няма да стъпа там. Няма да стъпа на тия еретици. И за това казвам ви, внимавайте какъв дух ви води. Защо вие много толкова ви интересува точно това отношение ми за това свети Йосиф, това свят човек, това свят старен, който е бил сигурно на моите години, на моите години и по филмите го дават младеж, нали? И той се жени за, и за това. И се е прегръща. И се е прегръща, нали, като младеж. И за това са прави някои православни свещеници по провинцията не разрешават да се прожектира филм Исус. Ето е, това е причина. Да. А не им се сърди. Ето причината поради която не. В този филм толкова не е засегнато, има, има филми за света, други за Теба Мария или само Мария, там. Затова не се очудвайте, ама държте се здраво за това, защото ще изгорите. Ще изгорите. Какво печените ви от това, от тая лъжа, която е разпространена? Какво печените ви да я разпространявате? И кой дух ви пута да го говорите и да се интересувате? Защото не трябвало да има монахини, не трябвало да има девственици и той, нали, не знам къде отиде, той си отиде, той е Божидар Димитров по телевизията. Да. Не е възможно Левски да не е имал любовници по манастири. Да. Е, кой го говори това? Кой иска Левски да има любовници по манастири? Кой? Духа. Почтеният мъж. Този, който е верен на съпругата. Или онзи, който е девственик, той ли иска Левски да има любовници по манастири? Това са антихристи. И сега е видял дали Левски е имал любовници. И е видял къде е Левски и къде е той. Онази вечер по повод на рождението на Васил Левски казваха, че той е имал отношение, не се казва, нали, любовни, но с едно момиче Йова. И така са се почитали, обичали, говорили са за Господа. И така аз чувах за една монахиня в Белград, когато е бил в легията. Брат, тогава стига, там са говорили, но всичко е било на основа на вярата. И тя дълго време след обесването му си е държала снимката на шкафчето. Това се говори. Това е възможно да се почитат, да се обичат. Половината от българската църква преди 20 години е канонизира Левски за светец. Свети дякон Игнатия, е, там горе му е икона. А, има му икона. Ей, тук, ако някой не е разбрал, да му покажа. Ето, тук е икона. Под иконата на Господ Исус Христос. Това, което аз знам, това, което съм видял на сън, ви го казвам за ние, които не са чули. За моят сън, че Левски върви по южната страна на църквата Света София и носи една погача, хубава погача. Занесе я на вечния огън и я сложи върху огън. И от небето се чу глас като гръм. Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа, като даде живота си за тоя народ. Амин. И как мислите вие сега, че той не е в небето? Какво казва Исус? Има ли по-голема любов от тая някой да даде живота си за народа? Няма. Това знам за Левски, това ви казвам. Ние правихме манастирчето там в Долно Камарци, една стая, и аз го сънувам, че стои там при... А той сигурно е ходил там, там е имал някакъв манастир на същото место. Аз сънувал съм, че е имало престъпство от някакви грузинци там. Е имало манастир с грузинци. А на същото место моя прадядо, четвърто поколение, е имало килийно училище.
където той е бил учител и свещеник. Тогава свещениците са били учители. Това бил и учител и свещеник. Били и учили. И там беше, щеше да падне тая сграда и ние, слава Богу, и от тук една сестра даде средства, купихме материали и митър на тази, на Марето, пише и мъж, иде работи там, човека без пари. Направихме, построихме, обаче аз съм увлечен. Накрая там на това ли са го направили, стената не е направена както трябва. И аз отива и проверявам, наистина не е направена. Викам го, Димитър, викам, абе тук не си изидо и цяло работа. След това мажа стената, сина му маже с някакви платна там, замазаха и Левски пак. Там не е замазано както трябва. Аз отивам да проверя, наистина не е замазано. А той какъв е? Обаче Левски го виждам 3 метра висок. И аз съм като Джузе пред него. И целият в бели дрехи, бели одежда. И Левски не е спасен. Божия ангел. Защо не е спасен? Ами той там нещо е убил едно момче. Ами и Моисей, покри един египтен. И Моисей ли не е спасен? Във Войнягово той е възстановил също такава изоставена сграда и е направил килийно училище с пясъчници и обучавал учениците. 2 години на четно и писмо, така се съобщих. И които са се представили добре, ги е писал на едно табло за похвала, а тези, които са за порицание, на друго табло. И ако два пъти е порицаван, казва, ти не мога да бъдеш мой ученик. Това се освобождава. Не ставаш ученик. Това го съобщих. Това беше в предаването и в филма. Сега много сериозно са се заели и директора на Карловския музей ли беше, е ходил в Турция, там е намерил множество документи, ги е донесъл тук. И сега ще ги изследват и се оказва, че е възможно Левски да е няколко години по-млад. Рождената му дата може да не е точна. Може да е на 33 години. Няма значение. Това казва. Добре, да. Завършвам. Нещо иска да кажа, Иван. Добре. Няколко думи. Искате ли да се тръгам или брат Патрико да прочете за пророк или... Те всички знаят. Вие знаете живота на Астрофилия, вие знаете историята, знаете Ахавовите пророци, живота им. Може би след около Елисей, случката с Илия и Елисей, и след това Маничко, защото всъщност Свети Илия е пример, той е еталон и даже когато се говори за Йоан Претеча, нали, кръстител, се казва, че той ще служи с духа на Илия. Говори се за сила, за вяра, за мъжество, такива важни неща, сравняване и не случайно се явява, за да свидетелства за Исус Христос, че е Божия син, на Тавор, на планината. Да, да. Там е повикан като свидетел, така че Илия е една много светла личност. Няма значение, стар, нов завет, завинаги пред Господа. А това, което свидетелства син Сираков, казва пак за него, дигна се пророк Илия като огън и словото му гореше като светило. Това е като добавка към другото, което знаем. Да, нещо, което не е да. Ми да привършим парче. Току-що направих една справка. Превода на френски на католическата, на католическата Библия. Да. И е съвсем друго яче, 23 и 24 стих.
от Матея. Йосиф, като се събуди от съня си, направи това, което Божият ангел му беше заповядал и взе съпругата си с него. И той не беше я познал, не беше я познавал, когато тя роди своя първороден син, на когото той даде името Исус. Той не беше... Е, точно това. Вече е по-различно. Много по-различно от това, докато. Слава да бъде на името ти, Господи. Молим и ти да ни разпуснеш с Твоя мир. Молим и ти Твоята благодат да ни придружава, да я занесем по домовете си. И Твоята благодат да бъде с нас и с нашите родственици. Молим и ти, Господи, здравето и силите, които ни даваш от тук, да бъдат с нас. Молим и ти да благословиш и нощта, и съня ни, и почивката ни, да ни подариш мирен и здравословен сън. Амин. И ако е волята ти, говори ни на сън в нощно видение, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни. Амин. И спасявай ни, Господи. Амин. Слава Тебе, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родствениците ни, с църквата му на това място и с църквата му в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.